Денят, в който луната ни кани да се преродим. Днес е момент, в който небето говори по-силно, а луната отваря врата, през която можем да преминем само ако сме готови. От 9 до 15 август сме в 7-дневен период, когато духовността и науката се преплитат, за да ни покажат, че трансформацията е възможна тук и сега. От гледна точка на древната мъдрост, това е космически портал, в който завесата между видимия и невидимия свят изтънява. Интуицията се усилва, знаците са по-ясни, а синхроничностите се появяват точно когато имаме нужда от тях. От гледна точка на неврологията, в състояние на силно намерение и емоционален подем, мозъкът влиза в режим на по-висока възприемчивост. Това е моментът, когато можем да инсталираме нови убеждения, да пренапишем стари модели и да поставим семената на бъдещето си. А тъй като тялото ни е около 55% до 78% вода, лунното гравитационно влияние достига всяка клетка. Днес всяка част от нас е готова да поеме нов ритъм. Ритъм, който сме избрали съзнателно. Практика за днес. Намерете тихо място и запалете свещ. Запишете на лист всичко, от което искате да се освободите. Страхове, стари навици, съмнения. Изгорете листа, като кажете на глас: и пускам всичко, което вече не ми служи. Затворете очи, дишайте дълбоко и си представете как от сърцето ви излиза светлина, която изпълва цялото ви тяло. Завършете, като запишете 3 нови намерения, които искате да започнат да се развиват в следващите дни. В коментарите споделете. Какво пускате днес, за да направите място за новото? Кое е намерението, което ще засадите в тази лунна почва? Вселената е отворила вратата. Вашият ход е следващият.